И здравейте хора, вчера не успях да снимам, тъй като вчера беше само да караме ски, цял ден карахме ски, сега пристигнахме и да, го и Антон, вчера не снимахме човек, буквално, и да, аз нося всички стеки и ще се видим, когато се преобуят. И ето ни, предпоследната вечер, играем футбол. Този е малко NPC. И вижте, той се занимава от най-малките неща. Да бе, това ако имаше джоулайн. Колко кръченца ще направи? Ето няколко тупвания направи. Тук имаме две вети. Опа! Ето я другата там, унези две дървета. Буквално, но няколко, откак сме тук, всяка вечер има нещо останало за ядене за вкъщи, буквално от мене, понеже поръчвам си две неща и във възможно е малката порция и после така се наяждам. Антона, я видим колко е че ще направиш, снимам, айде. Чакай. Шест. Давай. Пак 6. И сега... Три. Или 4. 4. Снимам. И хора, чао! Един много гален шот от Антон. Ще получите опит 2 за катастрофа между топка и телефон и евентуално лице на човек. Крака ми! И последен опит, ако не стане, не стане. Винаги в последен път става всичко. Дали ще бъде аз така или само при филмите. И ми само по филмите явно става. Дай последен път! Бързо, че свършва видеото. Чао!